Може да се каже, че изкуственият интелект и дигитализацията на производствените процеси допълнително поставят под въпрос доколко един човек, който би желал да се реализира на пазара на труда, доколко е конкурентно способен. Не може да не работим върху меките умения, защото трябва да сме адаптивни в променящия се свят, каза на свой ред доцент Силвия Кръстева, заместник декан на Философския факултет в Югозападния университет. Радвам се да видя толкова прекрасни студенти. Ние си знаем, че сте такива, знаем, че ще намерят решение на този важен въпрос и виждам в нашите студенти една такава осъзнатост, че не може да не работим върху меките умения, не можем да не осмислим доколко ние като хора или като съвременни млади хора трябва да се включим в този свят, който е променлив, наистина глобален и изисква страшно много от нас. Дали вече вие, както беше разкрита тайната на хакатона, дали това ще бъде грамотността, дали ще бъде момента за иновации, дали ще бъде адаптивността и същевременно устойчивостта, това вие ще решите и аз съм абсолютно убедена, че ще намерите едни прекрасни решения. Очакваме ги.